Ай, обясни ми къде ще ходиш сега. Извинете, вие какво ме питате? Къде отиваш? Първо ще ви отговоря тайна майна, но понеже сте ми приятел, ще ви кажа, тук има един много хубав магазин наблизо за периодни препарати, отивам оттам да си купя домашен сапун. И ко ще го правиш това? Ко ще го правя? Ще си пира чорапите. Браво! Аз помислих как се нагласил при някой мацка, ще ходиш. Не при мацки. Аз ходя само по кучки. Така, хубава работа. И обаче си изглеждаш много добре. Фешън си, да, часовници имаш, всичко имаш. Слънчеви очила имаш, не? Очила ли? Да, Рейбан. Браво. Ти направо къртиш. Мацките са твои. Мацките ли? Ама аз не им давам валута и те ми бегат. Не им давам валута. Ще им даваш вече. Откъде да го изкопая? От Герада ли? Гледай как се нагласил. Сега имаш вид на човек с пари. Аз заблуждавам публиката. Аз съм чист клошар. Браво!